Здравейте, ютубъри! Това е нашият канал Геймплей. Както виждате, днес ще снимаме на Minecraft версия 1.8.3. В днешния урок ще ви покажем как да си направите врата от пистани. Както виждате, аз съм си направил една малка къщичка, не е много голяма, и съм оставил две купчета за врата. Ето виждате, широко е две купчета, вратата ще ни е двойна. Така, трябва обаче предната ви стена на къщата да е двойна. Ето така виждате, двойна стена. И първо ще започнем, ще ви трябват редстоун, ливър, пистани, стики пистани и някакъв вид блокчета, каквито вие си изберете. Аз съм си избрал от тухли, защото ме кефи много. Така, сега първо на вътрешното блокче слагате, това ще го махнем, слагате два пистана. Така, сега и тук. Само да махна това. Ето така трябва да ви стане. После трябва да пробиете една дупка ето тук отзад на долния пистън, само да се вижда, като за начало. А после и ето така през една дупка, ето така. Трябва на долния пистън, както виждате, и после през едно блокче още една. Така ще направим и от другата страна. Тук. И ето тук. Така. След това от вътрешната страна ще поставим ето така две блокчета от материала, за да станат на нивото на втория пистън. Ето. И започваме да редим редстоун. Първо излизаме отвън и редим ето така от единия пистън, долния, ето така, за да може да влезе в къщата. И след това го качваме и на горния да стигне. Ето сега ще ви покажа пак. Така, тук, да излезне отвънка и да влезе пак вътре. Така. След това правите същото и от другата страна. Така. Ето, виждате как стана. И сега, виждате, ще ги слея двете. Така. И ще сложа ето тук една ръчка. И виждате как се затварят. Готино. Така. След това ще излезем от външната страна и ще наредим ето така редстоун да излезе от предната страна на къщата. Цък, цък, така. И тук ще ги слеем пак. Ще направим една дупка тук и ще сложим ливърчето. И ето виждате как става. Мисля, че е готино много. Дано да ви е харесало. Надявам се да го изпробвате. И довиждане от нас. Ще видим какво ще направим в другия урок. Пак ще е нещо такова интересно. И довиждане.